Здравейте хора, аз съм Алекс Геймър, познат. Ай, ако искате, дайте паш нагоре, ако искате, дайте паш надолу. Сега става на Алекс Геймър, Алекс Геймър и Алекс Манчев. Това е политически факти по време на Българско-сръбската война и коментирайте ви отлично дълго, което е вашите факти, всички социални мрежи, които имате, по войната и смените на княжество България и Източна Армения, когато двете са се съединили на 6 септември 1900, което настава Берлинския договор. Фон Краун Милан обръдна, че се протестава на съединението, защото съществува засилването на България на Балканите и защото, когато сме се съединили, те не се изискали, сравнявам се да го кажа поради тази причина. Това е втора политическа споразумение. Следващата територия компенсация го бъде разрасне, основно в западните български земи. Защото те са могли горе-долу земите, но може да кажа, че сме били в Втората световна война, и сме били на Германия. Лошо. Да сме били даже с Русия. Много глупо. Сега, трето, аз тогава около на просвета се въплотих, за да ограничи българските знания. Само към представяне, 2, 3, 4, 5. Русия марка правителството на България се сега се укрепва, защото развалите на политики княз първи батен в националния мухър се насили подкрепен да се настоятелна политика на Радиант и за това. Но го подкрепа Русия. Мога да кажа често, България става дипломатически зелена, въпреки това през войната, защото сме казва се някакъв друг начин бяхте, която е България, най-напред болицата, спомена. Сега, България укрепва международното положение, края че страната може да защитава националните интереси, споменат поколеща мирен договор, запазва правилно статукво на политически съединение. 9. Войната лишава националната самосъществена изграждането на българската независима политика. Само секунда. Така. Тъй като Русия така да се търси колизането на изпред.
Тъй като ние печелим по някакъв друг начин, да кажем, ние сме с кръвът винаги подобно без емоциите. Точно, идеята ми се казваше. А, ние дали спечелим войната, все пак е било малко трудно. Защото, да кажем, извършили да. А, интересно. Така да кажем, да кажем, ние сме, така 10, извинявам се, основна част от нас са били българи, съседи, наши млади мъже, защото войните са били неопитни, може да вземат тогава още си от от общността, основно преди войната, въпреки това има си капитанки и защита на стената. Какво 11, 10, 11, пусна дори в женски пушки бърнала, не знае какво става. Друго ограничение, които са артилерия оръдие. Недостатъчно боеприпаси са надяване много добро, по причинки да включва как сме се били, 12, тя 13, защото това е. Води отдалечен на леви прозорци в убитите с сините, всеки се минава цяло 100 и се изпрати да взема високи позиции. Другото, което те го успява да спрат изблъснат сръбската армия, след това отделно, след повече се преминава в настъпление, освобождаване Цари Брод в Пирот, който е в Сърбия, 4, 10, 14. Защо България печели висок боен дух и национален изток и добро използване на терена, така това, което имат те грешки с като командването и от подкрепа от население, което има храна, сведения и доброволци. Накрая да кажем тук 15, България морско въоръжение и неопитни създаватели в създаването на висок дух и защитаващи съединението повидат по сила на сръбска армия и за това не ги били.